Здравейте, здравейте, приятели! Така, много бързичко действам. Аз въобще не съм ви забравил. В момента съм в една къща, която е много интересна. Тя, всъщност, това, което виждате, е сглобяема къща. Има нужда от някакво ремонт, но в интерес на истината може да се ползва и в това състояние. Естествено, подлежи на ремонт и някакви неща. Много, много добра цена и в супер квартал. Намираме се, аз ще ви кажа, квартала Геопоника, близо до морето и до плажа, близо на 400-500 метра от морето и от плажа, на изключително добра цена и къщата. Сега, колкото има тук отпред, толкова има и отзад. Сега даже аз може би ще трябва да направя едно видео и отзад, за да можете да добиете повече представа. Както знаете, отвънка не мога да ви направя снимки, но като ми се обадите ще ви доведа, ще ви погледнем заедно. Защо не мога да направя снимки? Защото има едни... Те се обиждат, нали, някои хора, но има ни хора, дето не трябва да я виждат. Добре.